Здравейте, приятели! Намираме се на част от маршрута по време на четвъртия ден на нашето риордовско приключение Е8. Намираме се на около 3 км преди местност Каратепе, откъде ще продължим за Биглика, Язовир, Широка поляна и ще гоним нашата цел Хижа Орфей. След объркване, през което всъщност разстоянието беше еднакво, направихме много голяма положителна отрицателна денивилация, защото избягахме встрани от маршрута, но само преди броени метри отново видяхме маркировката на Е8, международните маршрути бяло-червено-бяло-трилентова маркировка. И тук сме пред нещо много интересно. Чакало, но на няколко етажа. Ако времето ни беше довело тук някъде при вечер, със сигурност щяхме да пробваме как е да спиш на петия етаж, да речем. Много интересно място. Времето днес е страхотно. Първия хубав ден на похода, буквално няма нито едно облаче. Минахме през село Медени поляни, където се откри разкошна гледка към Рила и Пирин. Общо взето монотонно като пейзаж, леко профилиран маршрут с основно черен път през гора. Сега ще пушим по една цигарка и ще продължим към Каратепе. Ако има нещо интересно, ще ви държим в течение. Това е сега.